Здравейте хора, сега ще играем на Fortnite. Здравейте хора, днес ще играем на Fortnite. Пак с братовчет ще играем, хора. И той се рекордва. Трябва в момента да се опитваме да направим виктори. Добре, той уби някакъв тим. Гого идва за още двама. Чай, той е при мен. Къде? Его. Чай. Майко! Падах. Какво викаш? Да се ребудваме? Да. Направих най-умното нещо. Паднах от високо. Що се измахнал? Мале. Бързо. Добре. Минита, yes sir, минита. Кой му удари такъв еймбот, бе? На мене е помогна. Кой го прави това, бе? Чай, what the hell? Това е било едитното ли, бе? Бат странното. Чапта. Охо. Перфект. Бу. Обаче ще нещо много ми забиваш. Изведнъж. Хора, ако искате, мога да направим даже и видео как играем едно в едно. Гого, искаш ли? Чак. За тебе има... Аз ще видя там гледам, всеки кога ще се бия. Да, ще бия се той. Батмен. Ти си ръкавици, бе, лек. Охо. Айс. Добре. Добре, убих двама, да знаеш. Добре, Гого, Fortnite дали си напочва да ма кефи както преди, не знам за тебе. Тебе? Че при мен има човек. Що не мога дитнал, бе?
Чагата е нокнат. Добре, убихме. Гого убих още един тим. Да знаеш, да ти кажа. О, ба, колко бързо станахме тази игра до края, бе. Охо. Синя така от нашата любимата помпа. Майко. Гого трябва много да бързо. Чай, има някой май там с гърмежи за тебе. Аз на колко FPS съм? Ма то ми върни на 65 т.е. на 65 пинг. Давай газ нагоре. Чай, що? Чай, че то ще... Чакай! Падна ми батерията на... Това е! Падна ми батерията! Така да направя падна, на пътя падна батерия. Не знам, нещо стана за зарядното и сега се оправи. Ахел! Аз не мога да направя трипове и да... Аз съм забрал как се играе. Чакай, бе, то съвсем пусти. То направя нищо. Да си пусти, баба може. Не, бе, Гого! Изгубих си всичко, бе, човек! Ще умря. Защото не ми помагаш, само знаеш, че си хил. Аре, убий го, бе, брат, не си толкова слабо. Всичко ми е взел това. Ето ми ги нещата. Всичко ми е тук, да. Само където материала, само не ми е тук. Вие са бил нощ от началото на играта и не сме ги убили. Аз не съм събил с тях. Да, мене някой ме спами от някъде. Играната са там. Да, те там кемпат мене. Ребутен синкли. Но не. Това само това каска ми изпида преди малко, само това беше много гадно. Друго аз нямам ни почти никакъв материал. Да, знаеш. Майко мила. Ето, тук има хора. Ето ги. Човек ли са, хора ли са, аз не знам. То си щупи собствената стена. Помага! То как ще умре? А защо ми го взе? Не си ми казал, че е това. Не, то аз това го убиха, ми дай златни неща, патрони, материал. Златно ми е това. Идва един с гледър. Това ще стреля като помпа, брат! What the fuck? Чуваш ли го, бе? Стреля Ние като... сме две. Колко трябва да ги пусти? Трябва да им направим нещо, някакъв добър едит. Да ги убием. Трябва да направя... Пробвай да ги клипнеш, не да ги спамиш. Не динам на биг Гого,
време. Не ми викай да се крия. Знаеш за какво е време. This is the end. Чакай. Да. Ай, се надя. Добре. О, Матея, ние сме отделно да пътем са. Гого, трябва да го правим повече. Ти. Почвай. 3, 2. Сега почва големия билд. Пак спам. Мале бе, той мен ме спами. Били го? Майко. Добре, има ли меткит или нещо? Не. Добре, аз лези долу при мене, че другия му ще. Не знам, що стреля така. Но той аз нямам къде. И... Виктори! Първата игра Виктори. Чакай бе. Як ще ли доста хубави? Хора, много добре се получи и да хора, ако искате пак да играм с Бърдашет, ми пишете в коментарите. Чао!